Благодаря ви, благодаря ви, приятели, много ви благодаря, при се сабскрайбера, направо, така, благодаря ви на всички, които се сабскрайбнахте за мене, че сте харесали клипа от Ява Бао, и ето при се сабскрайбера, след още при се сабскрайбера, както обикновено ще се направи така, почетното цероми, така почетното, giveaway, че, ето ще кажа, няма използвам някакви сложни думи, които не мога да изговоря в момента. Ще направя едно giveaway, че, което ще представлява нещо по-така семпо, да го кажа. Тоест семпо означава, че ами ще сложа някаква награда игра или ще някаква предметна награда, може да е например Battlefield 3, може да е CSGO Offensive, Call of Duty Modern Warfare 2, Rage или Anonymous Mask. Така. Та 100% няма да е Minecraft Premium аккаунт, понеже вече нямам никакви Premium аккаунти. При година бях се ядосал, продавах една Premium аккаунт, защото Minecraft не ми тръгваше. Направих цели 4 преинсталации на компютъра и пак не беше тръгнал. И на края на вече на 23-та преинсталация на компютъра за един месец го принесли 23 пъти и то вече тръгна. И накрая почна се досна, защото съм продавал премиал аккаунта, обаче вече беше късно. Та, аз говоря в момента бързо, за да мога да не правя много голям клип и така. Искам да кажа на един човек, който прави някакви гивавечета. И тия гивавечета са например с Minecraft премиал аккаунт. Премиум акаунт, като кажа премиум акаунт, имам предвид премиум, ама краден акаунт. И като кажа краден, искам да кажа, че хем е краден, хем е тъпия акаунт е с някакви глупости за някакви отговори и въпроси, които изобщо не може да се смееш стигна, нито пък да смееш правота. И този човек прави гивавечета на Minecraft премиум акаунт, а всъщност той няма премиум акаунт и ходи да лъже, че ще даде чист премиум акаунт. Ай, мамицата му мръсна, защо не даваш един код направо, е? Какви са тия акаунти от тебе? А после ходят да разправят, че акаунти са били на някои негови приятели, които спре да играят Minecraft и така нататък и на така нататък. Така. Борят е хет много тук, що? Да, знам, прилича на хета, ама всъщност искам да кажа, че гивавейте му ги прави много-много шибари. Сега. Та, ако не вярвате, че ето го Battlefield, нали? CSGO, другите игри са в Steam, чето не съм ги изкарал тук на работния повод, нито пък съм ги инсталирал, защото почиствах малко мутра. Ето тук ми е още инсталатора го държа от Battlefield лага, от бата лога. Не съм го изтрил инсталатора на плугина за браузера. Ето го и Origin, Steam, ето го и Steam-чето. Как почна да намразвам това нещо наречено Steam, защото имам кракнати игри, имам и такива купени, обаче проблемът е, че хубавите игри с мултиплеер, които са трябва да скъпуват, което е малко шибано, но пък е от една страна добре, понеже по този начин показваме на създателите, че се интересуваме от дадения тим продукт и искаме те да продължат да ни радват с още нови игри. Затова, моля ви, приятели, ако теглете кракнате игри и ако ви харесат, моля ви, купете ги. Защото по този начин вие помагате на създателите да събират капитал и да платят на своите хора, така да го кажа, да платят, за да могат да продължат големите компании като EA Games и няма да рекламирам абсолютно всички компании, които са сетя в момента. Но, например, да кажем EA Games, които имаха една игра, не се сещам точно как беше, но никак не се хареса. Също така
Mass Effect-а има... Не Mass Effect-а. Не. Май беше Mass Effect. Да, Mass Effect-а. Ами Mass Effect-а излезе по-рано, кракнаха го много бързо, после кракнаха и DLC-та и накрая всичко замина по дяволите, понеже Mass Effect-а трябваше да излезе една година по-късно. Обаче играчите искаха по-рано да излиза, защото бяха нетърпеливи, нали? После офейкаха играта, защото не била завършена и такива работи. Епик хора, какво искате, бе? Каква голяма компания прави сумати игри? И какво искате? Тук за два дена да ви направят една игра и да ви е пусната пазар и да е нонс и да е супер, нали, перфектна. Също така, EA Games и BioWare доста пари загубяха, понеже кракваха игрите. Много малко хора ги купуваха. Някои хора, даже някои компании, които правят само игри с синглплеер, губят по доста милиони, даже да ни каже милиарди, билиони направо. Долари, които губят всяка година. Само заради хора, които които просто искат да играят без да плащат, нали? Е, точно това нещо прави България с лоша статистика в гейминг пространството. Понеже при нас гейминг пазарите са малко отцъвкани, така го кажа. Тоест на по-ниско ниво са. Понеже българите не платежно способен. Еми това беше от мен, довиждане.